Започва втори епизод на видове и участници в Shik Brothers скандали. Шона идва, ще каже да дава задачи от сборника и ще каже колко е красива и глупава и да, айде, нека да започвам. Какво да направя, като има джакузи? Още... Какво ще се обяснявам? Какво е? Няма да се купи. Някой иди. Знаеш какви гъбички има? Добър вечер. Шона Карайбришимова се казвам. Да се представя първо аз набързо, после на ваше ви дам възможността да се изкажете. Така, старши учител по математика, 10 години стаж в столична гимназия, 5 години в друга. Аз ще ни разкаже играта. Вие, прави от място, може един по един да се представите, или ако искате след малко, нали да започнем първо с... Госпожа, аз се успокой малко, ма седни тук ти спай нови винци. Ма каква ще ми наливаш вино, аз да не съм алкохоличка, бе? Добре, не са пали, брат. Какво ти казах? Много пасиважна, мал. Дето идеш. Така, не толерирам просташко поведение, леки някакви такива прояви. Но по принцип съм много неконфликтна личност, можем да се забавляваме. Не ни дават да внасям информация от външния свят, но аз съм запаметила няколко реда с задачи от сборника. Можем да решим биквадратно уравнение, формули на Виет, дискриминацията, да се препитаме. Искате ли сега, за да ви запомня имената по-бързо, да почнете прави от място, да ми назовавате формули на съкратено умножение? Давайте първи. Ма я бяга от тук, ма. Аз не знам да сме дошли тук на кръжок по математика. Ама знаеш да опъваш виното. Сядай веднага двойка ти. Та дърта чанта влезнала с мисля едно друго. Не дърта. Ти ще ми кажеш какво имам, какво нямам. С мен няма да се разправяте, защото номинациите идват. Скалицо, яла седни тук. Ще ви насвяткам номинации по 2, по 3 точки на всички. Говори Шик Брадър. Шона, обсъждането на номинации е забранено. Чули бе? Малец се ни да говориш през мен, като съм станала да говоря с учениците, с квартиранти, няма да му прекъсваш. Та май газ е пила. Маржи, Мама е верно е пила безалкохолни напитки и после мозъка е станал дармадан. Ма нахални са всички от тук. Не, аз направо смятам да се изляза още от сега. Остави, батен се, къде влезнахме? Джускузито ще му бедявам, грозната къща. Като тебе. Не забелчи, майко, за сега съм най-красивата. Ще представаш, ма. Здравейте на всички, аз съм Стан и това е втори. Мене ми липсва багаж. Липсва ти наистина багаж, обаче умствен. Кофьорчето. Ма какво се буташ искам да мина. при мен, бе, Дора, бе? Няма Дора, рейтинг ли бе. ти липсва, бе? Това е спалнята ми. Това място е по договор, мое. Аз съм президента, бе. Ма какъв Ти президент знаеш си ли, ти, че ма, Шик Брадър ми Семенко? каза, че мога да правя каквото си Може да искам, правиш бе. каквото си искаш на село, откъдето Ти си си дошла. от село. Махни се, бе, че не мога да те гледам с това Ма изсъхнало какво ми се лице. правиш с това менте Версаче, бе? Аз Такива на разкарай. Димитровградския пазар, където ти си всеки ден О, няма. бе. Единственото менте, скъпа, тук си ти, като почнем от ефтиния мастийски парфюм, с който се обляла и стигнем до грозните ти обувки, които не знам защо така афишираш. Тея ли, бе? Да. По души? Да, миришат на кисело. Това ми така мирише лук. На кисело мляко ли? На кисело зеле ли? Миришат гъбичките така, скъпа. Ти лукс не си подушвала. Сигурно. Нали си кофьор? Какво е това грозно русо? Такова, което няма да ми падне от главата всеки момент, Сигурно. като твоето, защото всеки момент ще ти падне косата. Маймунска бръчка ти е излязла от глава, Бяла бе, маймуна, скъпи. бе. Мръдни с тази пижама. Да, поне имам пижама. Ти пижама носиш ли си? Нямам, ще спя гола. О, ще спиш, господи, тези мъже. Оле. Хипопотам ще гледат. Махай се от тука. От подобни ситуации остават мемета и се въртят в социалните мрежи с години. Следващата ситуация, когато съквартирантите влизат в къщата, тогава винаги всички са много мили, имат обноски, интелигентни, възпитани, правят си комплименти. Нещата изглеждат така. Ставри, стига вече с тази тръба, писнаме да те слушаме ние същи работи. Един път си отпочори, идва някой. Здрасти. Добър вечер! Добра да е Камелия Кани, може да ме наричаш. Ефросина Лакаки, Ефрото може да ме наричаш. Ефрото? Аз съм Добре. кофьорката от Пловдив. Аз май съм чувала за теб. Да. Верно ли бе? Да. Страхотна си, миличка. Гледай, младо хубаво момиче, как се съпипнала елегантно. Благодаря. Обувките, всичко няма голоти, защото, нали, деца нагледат все пак, нали. Тук има някой детски влогър да е влезнал, а? Да. Много си хубава и без грим, така смело. Да, благодаря много. Аз съм влезнала с мисия всъщност в къщата на Шик Брадър, да. Искам от някаква клюка, да знаеш, не мога да пазя тайна. Не е клюка. Аз на всички го казах вече и по телевизия, и в предаването.
Искам от малкия екран да дам така сила на всички момичета да се чувстват красиви и без нуждата от грим. Гледай какво интелигентно момиче. Браво, ти си пример за подражание. Ти си believe in yourself, нали? Твоето мото изповед. Светле, гледай бе, майко. Какво момиче е дошло такова интелигентно възпитано, не като тебе и без комплекси най-важното. Взимай пример от това момиче. Страхотна си. Много си стилна. Да. Много се радвам, че така се събрахме. Все хубави хора. Ейви, може да станем приятелки. Ще стана сигурна съм, моето момиче. Добре. Айде. След първата седмица обаче и първите номинации, нещата рязко придобиват този вид. След номинациите очи в очи, номинирани тази седмица са Ефросина и Камелия. Това е всичко за квартиранти. Като е пълно с селенки в тази къща, то е ясно, че ще ме номинират. Виждате една класна дама. Кой е селенка, ма? Лицемерко? Камелио, ти за лицемерие не ми говори, защото тези две точки дойдоха точно от твоето лицемерие. Мърла. Моето лицемерие? Абсолютно мърла. Като ми влезеш в банята, не се виждаш какъв си сюртук. Оставила си една толчева топка с къдрави лъскави косми, които не са ти от главата. Завиждай за лъскавите косми, само че не са мои. Не мога ти препоръчам сега, като излезеш, една много добра козметичка да те оскуби, хубаво да те оскуби. А то шлифер, няма ли да го изпереш някога? Това ми е на шлифера. Мирисал се. Така ли? Да, от 50 метра те усещам. Усещаш О, парфюма ми? Боже, Да не говорим за твоя клин, където си го протъркала на задника. И кой знае как си... Какво? Пардяла. Да не кажа. Да, Айде, да не си инсинуации, виж да не какво? си отварям устата. Слушай ме Да много не си отварям внимателно. устата. Това гнездо отгоре на главата ти, виждала ли си? Ти ли ще ми Да, говори за гнездо, ама виж се каква си топка в главата. Направо си прическа, която не ти отива на формата на лицето. Ти си като содената питка, закръглена и тлъста. Тлъста? Да, точно такава си. Няма да го казвам повече, обаче и твоята мисия, където си влезнала тук да говориш био Ростелс, не знам си какво без грим, е неуспешна. Ти ще ми кажеш. Да, пъпчасала си като моите приятелки в салона, всичките ще гласуват за мен и дано ти си излезеш тази вечер. А не тази вечер, ами тази седмица. За да могат да гласуват хората за истината, за интелигентните хора, не за някакви прошляци тук, където ми са дошли от немай къде. Аз може да не съм Дъщеря ми никога не искам да прилича на тебе, Светле, майко, ти си страхотно дете. Виж какви са. Аз съм щастлива, че моето дете съм го отгледала, съм го направила стойностен човек. Аз съм възпитавана да уважавам От по-дързите кой си? от мен. Така че... Замълчи веднага. Да, а вие искахте горето да влезе в Шик Брадър. Тя би била от онези съквартиранти, които има още един такъв като нея, с който си делят една мозъчна клетка и когато ги пуснат в някаква супер трудна мисия, е зрелище за всички зрители. Ето го и условието на вашата мисия. В ледения блок е скрит ключ, с който да отворите сейфа пред вас. В него е тайното послание. На разположение имате и чаша с топла вода. Това е всичко, съквартиранти. Гурма. Так, се оставих, бе. Много е време. Аз нищо не разбрах. Горо, аз на теб разчитах, ма. Добре, значи сега тук вътре е ключа. Ако ти го изпраскам в главата, мога ли да... Не, Добре, не си умна, ма. Ето го, бе. Смисли го, ще го ближа, е така. Замръзна ми устата, нещо ми стане с мозъка, като ми замръзни така, бе. Не. Шик Брадър, моля, повториш условията. Просто разтопете леда, имате чаша с топла вода. Това е. Оли, много сме прости, бе. Те са ми дали топла вода, да мога като го влизам сега, после като ме заболи гърлото, да си пия на топла вода. Горе, много си умна, мацка. Само че извинявам се, Шик, брате, да не можете да ми дадете, понеже аз гола вода не мога да пия, някакво чай, да, с жълткантерия, лека и онова другото Куркума. Да. Не, разполагате само с това. Горе, що не го смучиш като ледено сокче от 10 стинки от не помниш ли ги едно време? Маха. Ще полея, Шик Брадър. Гурма! Ние можахме ли с чашата с топла вода да го полеем и това да се разтопи? Ти си много проста, бе. Ти физика учила ли си? Учих. Тъпанарка. Верно, някои от мисиите на Шик Брадър са доста трудни, обаче някой път по-трудно е да разбереш какво искат да кажат някои съквартиранти в изповедалнията. Дебора пожела да говориш с Шик Брадър. Да, моля да изпусна една цигара. Не. Защо?
Какво налага това, Дебора? Защото яко се гневих на всички човека. Значи първо не ме разбират кой им говоря. Дума не излизала от устата ми. Ами да, тя не излиза реално погледнато от устата ми, но това е заради скрития ми талант, сещаш ли се? Шик Брадър също не се досеща кой е скритият ти талант. Осми за той дед, аз като говоря не ми се мърдат джуките. Нали, не ме ли гледаш сега? Виж ме как му устата, говоря си, нали, той, ной, обаче се не се отварят джуките, ами ма се излизат думи, нали, слова, нали, мисли, нали. Най-вече мисли. Да, нали, канти, бясна съм, бясна. Он е посмешник, се прави на гади такова. Това много по-силно да поудявам, човек. А ти нямаш ли симпатии към него? Офа, гледай го път това. Какви симпатии, бе, той просто мяса на брат ми, нали викам. Има същи маратонки и нали там на мисията, като се бувахме и като ме лъхна и се присетих от киселата миризма. Мога все тая човек, на то бясна съм ти кажа, може да запаля една цигара вънка на двора или не мога? Можеш, стига джуките да ти го позволяват. Свободна си, Дебора. Всеки с проблемите си. Еми хора, очаквам ви в епизод 3.